Боси обувки и защо те връщат свободата на краката ни. Един от най-забележимите трендове в света на обувките през последните години е зараждането на интереса към босите обувки. Все повече и повече хора откриват ползите от босото ходене. Тази тенденция е свързана с усещането за естественост, свобода и възстановяване на връзката ни с природата. В това видео ще разгледам значението на босите обувки и ползите, които те могат да донесат за нас. Това видео е полезно за вас, харесайте видеото и се абонирайте за YouTube канала ми. Ще помогнете видеята за боси обувки да достигнат до повече хора. И отново към основната тема. Босите обувки имат дълга история, която се простира хиляди години назад. Хората по целия свят са ходили боси от първите си стъпки. Но с развитието на модерните обувки, ние постепенно сме се отдалечили от тази естествена практика. Стегнатите обувки, които носим днес, често ограничават движението и натоварват краката по неестествен начин. Те могат да допринесат за появата на проблеми в стъпалото, болки в краката и гърба и ограничена гъвкавост на ходилото. Една от основните ползи от носенето на боси обувки е подобрената ни проприоцепция. Това е способността на тялото ни да възприема своята собствена позиция в пространството. Пример за това е да знаете дали краката са на мека трева или твърд цимент, без да поглеждате. Когато ходим боси, нашите стъпала се адаптират към повърхността, по която се движим. Това подобрява баланса ни и ни помага да използваме правилно мускулите и ставите на краката. Също така, носенето на боси обувки предоставя по-добра информация на нашата нервна система, което може да помогне за подобряване на координацията и стабилността ни. Друго важно предимство на босите обувки е подобряването на силата и гъвкавостта на ходилата. Когато ходим с боси обувки, натоварването върху стъпалото се разпределя равномерно, което помага за укрепването на мускулите и сухожилията. Силните и гъвкави крака са от съществено значение за поддържането на правилна стойка и изпълнението на физически активности без риск от нараняване. Освен това, носенето на боси обувки може да намали риска от някои общи проблеми, свързани с краката. Плоскостъпието и нарушената осова насоченост на тялото са разпространени проблеми, които могат да възникнат при дълготрайната употреба на обувки с високи топчета или с твърди и неестествени подметки. Като дават възможност на краката да функционират по естествен начин, босите обувки могат да помогнат за предотвратяването и облекчаването на тези проблеми. Разбира се, трябва да бъдем внимателни при прехода към босите обувки, особено ако сме привикнали с обувки с дебела подметка и подкрепа. Трябва да даваме на нашите крака време да се адаптират и да се използват по естествен начин. Започването с кратки периоди на босо ходене и постепенното увеличаване на времето може да помогне за избягването на прекомерно натоварване или нараняване. В заключение, босите обувки ни връщат към нашата природна същност и ни предоставят възможност да усетим свободата и естествената сила на нашите крака. Те подобряват проприоцепцията, силата и гъвкавостта на стъпалото, намаляват риска от определени проблеми и ни помагат да възстановим връзката си с природата. Независимо дали сте любител на босите обувки или сте готови да изпробвате нещо ново, трябва да се насладите на ползите, които може да ви донесе. Какви ползи намирате вие в босите обувки? Напишете ми в коментарите под видеото и да не забравяйте да се абонирате за канала ми, ще помогнете този тип видеа да достигнат до повече хора. До следващото видео.